кеф, има ли мерак, имаш ли хъс да правиш нещо, всичко ще се получи. Немаш ли, нищо не почва. По-добре го не почва. Майсторката на традиционни български ястия Елка Лозанова от Сдружение Български Северозапад показа и нагледно как с много мерак се приготвят вкусни пърленки по бабина рецепта. Ако сте любител на ястията на предците ни, не пропускайте да изпробвате тази рецепта от Монтанско. В дървено корито замесвате тесто с брашно, вода, мая, сол, захар, олио, кисело мляко и яйца. Оставяте тестото да втаса под везена бяла кърпа, а през това време разпалвате огън под дебела сянка. Втасалото тесто разделяте на малки топки, които премесвате и разточвате на кръгли питки. Изпечете питките от двете страни на жив огън върху добре подмазан сач. Готовите пърленки намажете с разтопено масълце и счукан чесън. Поръсете ги и с шарена сол. Ще си оближете пръстите. Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 1521057. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния-България. Програма Интеррег VA Румъния-България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и Бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.